В историята си българската държава на два пъти попада в положение, в което е покорена от своите противници. И докато трагичното разрушаване на Второто българско царство от османците е добре известно и обект на многобройни анализи и изследвания от страна на българската историография, често пъти драматичният епизод с падането на България под ударите на армиите на Византийската империя е разглеждан преди всичко в светлината на управлението на последния от комитополите – цар Самуил. Безспорно, краят на неговото властване написва епитафията на Първото българско царство, вкарвайки владетеля и неговата борба срещу византийците във фолклорните легенди, като един от най-героичните, но и трагични моменти в българската история. В действителност обаче, падането на българската държава е съпътствано от условия и предпоставки, които предхождат управлението на Самуил с повече от век. Периодът 9 екс век се оказва богат на събития за българската държава. За едно столетие България постига повече от когато и да било в дотогавашното и кратко съществуване. При управлението на княз Борис, България завинаги обвързва религиозното си развитие с източно-православното християнство и оттам с византийското икумене. Това събитие, заедно с забележителното книжовно развитие, което следва, е достатъчно значимо, но наследникът на Борис Симеон иска повече. Неговите стремежи и амбиции да замени Византийската империя като първостепенна сила на Балканите във всяко едно отношение неизменно допринасят за ускорения прогрес на българското военно дело, териториално разширение, културни и религиозни достижения. Оказва се обаче, че амбициите на един мъж, колкото и велик да е той, понякога не са достатъчни. Прекарвайки последните десетилетия от управлението си в нескончаеми войни, Симеон поставя неимоверно тежко наследство върху сина си цар Петър. Често описван като слаб владетел, Петър донася необходим мир на държавата си и време за възстановяване на изчерпаната българска военна машина и изтощена икономика. Без да се залъгва, че е в състояние да държи покурените от баща му огромни територии в подчинение задълго, цар Петър се концентрира върху консолидирането на българската власт, върху нейните традиционни територии в Мизия, Тракия и Македония. Краят на неговото управление сигнализира началото на смутни времена за българската държава. През този период богомилството започва да подкопава народното доверие в царската и църковната институции, а това генерира благоприятна обстановка за обща държавна дестабилизация. Византия не закъснява да оцени ситуацията. Възстановявайки постепенно собствения си военен потенциал през годините на мирно съжителство с България, тя прибягва до обичайните си способи. Когато не й достига военна мощ, убеждава някой друг да свърши работата и от нейно име. Владетелят на Киевското княжество, Светослав, се оказва подходящ за целта. Неговите набези допълнително утежняват българското положение. Използвайки предизвиканите от нея сътресения в българската държавна стабилност, Византия, предвождана от могъщия Василев с Йоан Цимисхий, предприема масирани настъпления на българска територия, довели до падането на столицата Преслав и покоряването на цялата североизточна част от страната. В последвалите години военни стълкновения с ромеи, киевски руси и сърби съпътстват възкачването на престола на останалия в историята като един от най-трагичните български царе – Самуил. Водейки упорити бойни действия с променлив успех и изключвайки неочаквани съюзи с доскорошни врагове, Самуил съумява да постигне състояние на паритет с византийците и дори да поведе успешни контратаки. Често пъти той пренася бойните действия с ромеите на византийска територия, поставяйки под заплаха редица техни градове и провинции в Беломорска Тракия, Тесалия и Пелопонес. Считан за безспорен български ръководител до 997 година, Самуил става цар на България през същата година, след смъртта на последния наследник на цар Петър Роман. Началото на новото хилядолетие обаче сблъсква Самуилова България с една много стабилна и могъща в политическо и военно отношение Византийска империя. Постигайки затишие по източните си граници и радвайки се на вътрешно-политически интегритет, империята има възможността да съсредоточи целия си военен потенциал срещу България.
Това е много рядко събитие в дотогавашните взаимоотношения между двете държави. Съпротивата срещу огромния арсенал на Византия под командването на Василий II се оказва непосилна задача за изтощената българска държава, която през последните десетилетия води нестихваща борба за своето съществуване. Междувременно военните сили, намиращи се в отвъдунавските български територии, са ангажирани в непрестанни схватки с унгарците, които използват удобния за тях момент на слабост, който България изпитва, за да разширят собствените си владения. Интересно е, че може да бъде изведен паралел между обсесията на Василий II с завоиването на България и грандиозните амбиции на Симеон Велики за съкрушаването на Византия само век по-рано. И в двата случая имаме двама авторитетни държавни мъже, чието волеви усилия консолидират и насочват целия потенциал на съответните им държави към постигането на една цел – пълното подчиняване на противника, който считат за изконен враг. Но докато Симеон не доживява да доведе своите планове до успешен завършек, благоприятната за Византия геополитическа обстановка в началото на 11 век позволява на Василий II да реализира амбициите си, погубвайки българската държава. След тежките поражения, които Самуилова България преживява от войските на ромейския Василевс, гордо нарекал себе си българоубиеца, първото българско царство на практика престава да съществува. Завръщането на победените при село Ключ и ослепени от Василий II хиляди български войници е гледка, която, както разбираме от изворите, Самуил не съумява да понесе. С малки изключения, спорадичната съпротива, която императорът среща из българските територии в следващите няколко години, не е достатъчна, за да противостои на значителните войскови сили, които е струпал за покоряването на България. Загубила своята независимост, българската държава се превръща в ромейска провинция, а благородническите й родове или биват насилствено изселени от центровете на своята власт, или се търси интегрирането им в редиците на византийската аристокрация, чрез династични бракове, държавни постове или обещания за материални облаги. Невъзможно е да се каже със сигурност дали е съществувал начин, по който краят на Първото българско царство е можел да бъде избегнат. Многобройните неблагоприятни външни фактори са съпътствани и от вътрешни противоречия в средите на болярската аристокрация, от които не са били защитени дори и висшите управленчески кръгове. Борбата за власт между Самуил и неговия брат Арон довежда до почти пълното унищожение на Аруновия род в кървавия конфликт в областта Разметаница. Това показва, че зад кулисите на сраженията по бойните полета, в ущърб на българската държава, вероятно е работело и още едно пословично византийско оръжие – дипломацията. Опитните в употребата и византийски държавници прилагат срещу Самуилова България един от най-известните принципи на римската политика – разделяй и владей. Това наясно проличава във възобновяването на вендетата между Самуиловия и Аруновия род при техните синове Гаврил Радомир и Иван Владислав. Наследявайки покойния Самуил, Гаврил Радомир става жертва на дълго прикриваните амбиции на своя първи братовчет, подхранвани от византийските машинации. Така, макар че България продължава да се бори още няколко години след смъртта на последния от комитополите, тя никога не успява да си върне военната инициатива, с която се характеризира управлението на Самуил. Това налага заключението, че неговата смърт предизвестява края на българската държавност, защото опитите за отпор срещу византийските нашествия в последствие се осъществяват без централно ръководство, което позволява на пълководците на Василий II да се справят с центровете на съпротива един по един. Макар българската държава да изгубва битката срещу ромеите, а с нея и своя суверенитет, споменът за нейното величие и могъщество продължава да живее у победените българи. Легендите за героичните епопеи на военни командири като Кракра, Ивац и Елемаг подхранват огъня на непокорството на българския народ към византийската власт, както научаваме от редица източници, като Никита Хоният и други византийски хронисти. Византийската политика на асимилация и интеграция на покорените благороднически кръгове, толкова успешна до този момент,
предоставя на българските боляри неочакваната възможност да достигнат до управленчески позиции в новата администрация и в крайна сметка да установят нови центрове на властта си, както и да въоръжат собствени военни формирования. Без да го осъзнава, Византийската империя връчва в ръцете на противниците си оръжията, с които в последствие да отвоюват свободата си.